Какво казва кучето, мамо? Папа. Пъл. Котето какво казва? Ау. Кравата какво казва? Мау. А патето? Хева. Патето? Паре. А птицата какво казва? Пака. Ка. Ха. Птица. Какво казва птицата? Чака. Ка. Маймунчето какво казва? Таки. А? А какво казва мама? Мама. Мама. А тати? Татис. А баба? Папа. А деди? Папа. Деди? Тити. Диди. Ти.